Привет на всички! Днес ще ви покажем няколко инструмента за бърза разработка на веб приложения. Като първото нещо, което искам да ви покажа е Launch. Тя е програмка за, общо казано, стартиране на други програми или бърз достъп до дадена директория. Launch се стартира с клавишна комбинация Alt Space. И ако искаме да стартираме някоя програма, просто пишем първите няколко букви от нейното име. Примерно Photoshop. Тя излиза, натискаме Enter и стартира. Достъп до директория по същия начин. Пишем пътя до директорията, натискаме Enter и тя се отваря. Launch може да си го смъкнете от сайта launch.net. Тя е безплатна. Каталога на Launch от програми се билдва по дефолт от старт меню лентата. И вместо да търсите наляво надясно Back Next, да отваряте директории, просто пишете. Друга възможност на Launch е да си добавяте пътища до програми и да асайнвате ключова дума към тях. Второто, което искам да ви покажа, е един текстов редактор, който има много опции за бързо разработване на веб приложения. Той се казва Sublime Text. Това е хом страницата sublimetext.com. Може да си го изтеглите от download секцията. Както виждате, той е кросплатформен. Има го за Windows, за Linux, за Mac. В момента все още е бета версия, но стабилна. Както забелязвате, buy бутона има си лиценз, който е $59. Но програмата предлага неограничено ползване. Сега ще пусна Sublime и ще ви покажа за какво става дума. Първото нещо, което забелязвате, е, че Sublime е много бърз. Той е толкова бърз, колкото би бил бърз шамар от Чак Норис. Съответно, друго предимство пред другите едитори е, че заемат само 30 МБ RAM с отворен проект при това. RAM е скъп и сирането също. Дефолтният скин на програмата е доста семпъл. Той е тъмен, за да щади очите, но може да си го смените от Preferences, Color Scheme. Както виждате, има много скинове, може да се създавате и собствени. Това няма да го показвам за момента, да не губим време. Сега ще демонстрирам базовите възможности на тази програма, като тя поддържа и много плагини, които улесняват работата и живота като цяло. Как се отваря проект в Sublime? Ето нашия демо проект. Просто го завлачваме и той се отваря на секундата. Така. Първата базова функционалност, с която искам да ви запозная, е превю на файл. Примерно имаме проект с много файлове. Знаем го къде е, но трябва да минем през 10 директории в 11-та, за да го достъпнем. Тук работите вече не седят така. Натискаме клавишна комбинация Ctrl и P. Излиза списък на всички файлове в директорията, която сме отворили в проекта. Пишем името на файла. Примерно искаме да отворим Style.css. Както забелязахте, има мигновено превю. Натискаме Enter, отваря се файла и вече сме готови за работа в него. Второто нещо, което веднага забелязваме, са маркерите за колони, които ни казват в кой блок сме и лесно може да се ориентираме. В десния ъгъл забелязваме, че има превю на целия файл, като ние може да скролваме и съответно, ако знаем къде сме писали даден код, бързо да достигнем до него. Може както с влачене, така и с кликане на мишката. Сега ще ви покажа как може да се манипулира текст по различни начини в Sublime. Маркиране на ред, най-простото нещо, Ctrl и L. Изтриване на ред, Ctrl Shift и K.
маркиран блок от редове да го местим. Също така, ние можем и да го копираме, след което да го преместим. Нека отворим още един файл. Можем да си разделим работния плод на няколко части. Така, драгаме файла и едновременно работим в два файла. И нещо, което пропуснах да кажа, е селектиране на дума. Става с Ctrl и D, в смисъл в самия файл дума. И ако искате да я смените, просто пишете. И тя се сменя навсякъде. Нека да си върнем основния layout, понеже на нас няма да ни се наложи. Друго удобно нещо при работа с много файлове е достъпването на самия файл чрез клавишна комбинация Alt и номера на файла. Така. С Ctrl и Tab можем да ги обикаляме последователно. Така, време е да ви покажем няколко снипета. Пишем дума и снипета генерира някакъв код. Примерно. Или ако ни трябва текст във време. Или искаме скрипт таг. Нека се върнем. Така. Програмата предоставя възможност да си правите бързо и лесно снипети. Време е да покажа по-интересните плагини към тази програма. Задължителният плагин е Package Control. Това е страницата, където може да си го смъкнете. И ще ви покажа как да си го инсталирате. Става бързо. Просто маркираме този ред, копираме го. Отваряме конзолата на Sublime, което става с Ctrl и тилда. Пействаме този ред и натискаме Enter, след което вече плагинът е инсталиран. Какво ни предоставя този плагин? Чрез него можете директно да инсталирате други плагини от GitHub репозиторито на Sublime. Шорткът за стартиране е Ctrl-Shift-P. Пишем просто install. Имаме лист на всички възможни плагини, които можете да си инсталирате, за какво ли не. В описание на плагините можете да намерите в сайта на Sublime Text Community, където всеки един е описан за какво служи. Аз съм си инсталирал вече няколко плагина, като Alignment, които ще ви демонстрирам, но те не се показват в инсталационната конзола. Първият е Fetch. Както виждате, аз понеже го имам инсталиран, не ми се показва. Затова ще ви покажа тук. Fetch на NetTools. С този плагин ние можем бързо да стартираме нов проект. Нека първо да махнем този. Да затворим файловете. Ето, това е празна папка за нашия бъдещ проект, който ще е на HTML5. Fetch се достъпва с командата Fetch. И ни дава възможност да избираме между файл и цял пакет. Избираме пакет, след което кликаме на HTML5 Boilerplate Simplified and Updated и указваме пътя, къде да се смъкне и да се разархивира пакета.
за по-малко от 10 секунди имаме готов проект, в който всичко ни е инклюднато. И сме готови за работа. Вече предоставя възможност за смъкване на отделни файлове. Примерно тук ще... искам да смъкна нов JavaScript файл, който ще отговаря за моите модални прозорци. Пишем fetch single file model window prototype и е готово. Вие можете да променяте настройките на този плагин и да добавите други файлове. От Manage Remote Files. От Manage Remote Files. Тук казвате пътищата на файловете или пакетите, които искате да смъкнете. Други плагини, които аз ползвам, са Bracket Highlighter, който ми цитява скобите и добавя две точки на блока, в който се намирам. Преместя курсора и то ми казва в кой блок съм. Друг плагин, който ще ви демонстрирам, е плагина за подреждане на код. Примерно имаме променлива, равна на нещо. Друга променлива, равна на друго нещо. И за да станат променливите ви подредени като тези, маркирате ги, натискате Ctrl и A и плагина ги подрежда. Тези от вас, които пишат CSS3, знаете, че трябва едно property да се пише с няколко префикса. Има много удобен плагин за това, казва се Prefixer. Сега ще го демонстрирам. Div. Да речем border radius. Така, маркираме го. И натискаме клавишата комбинация Ctrl-X и създава префикси за съответното property. От обикновено CSS3 свойство, аналогичните с префиксите или примерно опасите. Ето веднага, даже променяме на 0, навсякъде се сменя. Да не забравя само да ви покажа един доста добър плагин също, който се нарича ZenCoding. С него много бързо можем да създадем някакъв маркъп, който после да редактираме. Шортката е Ctrl-Enter, като почваме да пишем какъв маркъп ни трябва. Все едно пишем CSS. Div, в който сме да имаме линк с href JavaScript. Така, обаче ние искаме да имаме един 8 линка, които освен това трябва да имат title и някакъв дата атрибут. Enter. Продължаваме. Функционалност, която другите едитори нямат, е мултикурсора. Нещо доста удобно. И сме се чудили как сме живели без него до сега. С него можем да редактираме няколко реда наведнъж. Мултикурсора се активира с клавишна комбинация Ctrl-Alt и стрелка нагоре-надолу. Escape отменя мултикурсора. Отделно можем чрез Ctrl и клик на мишката да задаваме нови мултикурсори.
И вече можем да пишем. Да, вие ще си кажете, всичко е много чудесно, направо прекрасно, великолепно, невероятно. Но какво става, ако трябва да отворим един FTP проект? Програмата има вграден клиент, който е силно казано неадекватен и бъгъв. Отваря файловете, не може да ги сейвни. Но за щастие и други девелопери са разработили друг плагин. И се казва SFTP. For Commercial Use, което ще рече, че трябва да платим $16 или да го ползваме безплатно неограничено, както всичко останало в тази програма. Така, как работи този плагин, след като си го инсталирате? Правим нова папка, където ще бъде нашия проект на FTP. Драгваме, отваря се. Десен бутон ни вади контекстното меню, където вече имаме SFTP FTP опция. Цъкаме Map to Remote. Тук въвеждаме съответните настройки. Дали ще е SFTP, FTP и FTPS. Аз ще ползвам само FTP. Hostname и път на съответната директория. След като вече сме конфигурирали нашия плагин, той създава конфигурационен файл в SFTP config.json. Това е той. Затваряме. Цъкаме SFTP download folder. Понеже папката, която е на FTP сервера е празна, няма никой там. Създаваме нов файл. Запазва се. Цъкаме SFTP. Може да го качим. Ако кликнем на download файл, ще обнови този, който е от сървъра с локалния. Можем да кажем в каква посока да синхронизираме цялата директория или съответния файл. Дали да апдейтнем този, който е на сървъра с нашия. Обратно, може и в двете посоки. Ако няколко човека работят на това FTP. И да не забравяме, това е кратки обзор на Sublime Text. Благодарим ви за вниманието и се надяваме да сме ви били от полза с нещо, като по-нататък ще направим други туториали. Извинявам се след края на предаването, че е с много кофти звук, но просто микрофонът ми е за 3,50 от руския пазар. Довиждане и до нови срещи!